тази. Кажи ми, сладък ли е успеха? Да. А каква е цената на успеха? Какво трябва да направи едно дете, за да успее? Да учи много. Да учи много. Важно ли е постоянството? Да. А кое е по-важно? Да решаваш всеки ден или да вярваш в себе си? И двете. И двете. Какво искаш да кажеш на всички останали, които не можаха да вземат медал днес? Да успеят. Те ще успеят някой ден. Просто не трябва да се... Просто трябва да учат и да полагат много усилия. Прекрасно. Би ли препоръчал на други деца да се запишат на курси по ментална аритметика? Един мой приятел искаше да се описваше, защото му мързеше да се пише домашни, обаче аз му казах: Славе, може да спечелиш много неща, само трябва да смяташ. И той не се отписа. Прекрасно. Значи успяваш да окуражаваш и останалите. Да, и казваме на другите, обаче те половината на футбол. Крис, за нас беше чест и удоволствие. Пожелаваме ти гордо да носиш медала, който спечели. Благодаря.